Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. Академията за мода връчи вчера авторитетните отличия, златната игла. Наградата модна къща на 2021 година заслужи бутик Алегра с дизайнер Радостина Ильева. Сега тя е при нас в студиото. Добро утро и честита награда. Добро утро, благодаря ви. Вие имате собствена линия булчински, абитуренски и официални рокли. Точно как пандемията така се отрази на вашия бизнес в тези три отделни сегмента? Да, не мога да кажа, че ни се отразила в лек спад, особено когато имаше период на рестрикции и затваряне. Сватбите бяха отменени, тържествата също, но пък дойде и добро време. Предполагам, че ще дойде още по-добро за всички нас. Като цяло се справихме, голяма част от фирмите преустановиха дейност, така че смятам, че ние се умяхме да се запазим. В кой от трите сегмента имаше най-голям спад? При сватбените рокли? При сватбените рокли имаше най-голям спад, тъй като абитуренската кампания се разви. Зрелостниците успяха така да се отпразнуват празника. Тя просто се отложи с малко, вместо май отидоха към юни месец. Да, просто се отложи миналата година с около месец, но все пак се състоя, така че при нас нямаше сериозни загуби. Стъпвате ли на анализи и проучвания, когато си планирате дейността? Например, кога българката си купува официална рокля? Българката е изключително суетна жена. И винаги е в крак с модните тенденции. Така че тя си купува и без повод. Но да, вече и по събития всички гости и на сватбени събития и на официални церемонии са задължени да бъдат облечени с официален туалет. Така че за нас това е едно от нещата, които се гордеем и се умяваме да се справим с всички изисквания на клиентите. Има една обаче глобална мега тенденция от края още на миналия век, която се засили първите две десетилетия на този, а то е, че хората все по-често живеят заедно без да сключват брак, т.е. без да има сватба. Това отразява ли ви се негативно като цяло на вашата индустрия? Да, вероятно се отразява, но пък има и много такива, които се женят и по два пъти. В кръга на шегата, разбира се. И аз познавам такива, има наистина, които правят нова сватба, да. Важното е хората да са щастливи. Но да, със сигурност се отразява тази тенденция, но пък за сметка на това се наложи в България. Се наложи тази тенденция и всички гости на сватбата да са облечени подобаващо. Така че нещата, мисля, че се изравниха. Откъде се снабдявате с платове и материали за роклите, които правите? Основно се снабдяваме от Турция и от Франция, от Европа. Като цяло не отбелязах особени затруднения през този период, но пък вноса от Китай, знаем, че цените така на транспорта сериозно се повишиха, което до голяма степен се отрази. Какво внасяте от Китай? Внасяме платове, внасяме някои част от дантели, но да, така понасочихме се вече към по-близки дестинации. Заради скъпия транспорт? Да, скока в цените. Кои дестинации в момента успяват да изместят Китай? Смятам Турция в момента. Турция? Да. Качествени ли са им материалите? Изключително качествени. И тяхното производство смятам, че е абсолютно на ниво. Изключително качествени материали. Знаем в нашата сфера, че те са страхотни производители на дантели и на текстил, така че изключително качество. Намирам аз. Поскъпнаха ли платовете и другите материали в тази ситуация? Има лек скок, но някак се умяваме да балансираме нещата.
А има ли инфлация при роклите? Това отразява ли ви се на цените на крайните продукти? Тъй като се умяваме за сега да балансираме като материи, като количество елементи и дантели, на този етап ние задържаме цените, защото знаем, че реално живота в момента при тази пандемия и мерките затруднява много от клиентите ни. Така че на този етап се умяваме да задържим. Има ли достатъчно подготвени специалисти в България за модната индустрия, за дизайнерските студия? Смятам, че да. Смятам, че да. Познавам и съм в близки отношения с много мои колеги. Смятам, че сме така много градивни творци и се радвам, че имаме и публика за това. Да разбирам ли, че при вас го няма проблема с недостига на квалифицирана работна ръка? Дори за отделните позиции и длъжности. Ами, има проблем. Има проблем. Къде е той? Проблема е на ниво шивачи, основно. Тъй като техникумите вече, сега гимназии, не е особено желана професия, а всъщност е изключително прекрасна професия, в която човек наистина може да твори и да се развива. Това е проблем. Аз съм една от късметликите, че се умях да запазя персонала си през всички тези вече 13-та година. Как успяхте? С какви мерки и политики? Слабиране, разбира се. Смятам, че с добро отношение. Смятам, че с коректност. Но те също са коректни към нас. Просто отговорих на това, което те ни дават. Казахте, че шивашката професия не е от най-атрактивните за младите хора в България. Факт. И все пак, когато трябва да наемете нови хора за тези длъжности, към къде се насочвате? Какво правите? Откъде ги намирате? Ние сме така, смея да твърдя, наложена марка, наложен бранд, така че нямам за сега затруднение. Тоест, служителите сами се насочват към нас. На този етап не съм срещнала, но смятам, че напред във времето ще срещна. Сега като отличена компания, бихте ли се върнали назад във времето и да споделите как се създава моден бранд? Кои са най-важните стъпки? Модният бранд го създадахме през 2009 година с майка ми, Галя Долапчева. Тя също е дизайнер. За мен беше така удоволствие и да творим заедно, да създаваме заедно. Като цяло това беше пак създаването беше в един момент на криза. 2009-та беше една от най-тежките години. Финансова криза тогава, икономическа. Точно така. Един мой скъп близък приятел, който се занимава в съвсем друга бизнес сфера, ми каза: браво, точно така се прави, бизнес се стартира в момент на криза. Та така ми даде малко кураж. В интерес на истината се оказа много прав, тъй като през това време, в тази година, много от брандовете се отказаха, много фирми фалираха и всъщност ние така излязахме с много голяма сила и стартирахме много добре. Трябва ли сериозен начален капитал за стартиране на компания в модния сектор? Смятам, че в момента да. През 2009 не беше толкова трудно. Смисъл, че за нас не беше толкова трудно, тъй като имаше доста фалирали фирми. Тоест на пазара нямаше много голяма конкуренция. Но за момента смятам, че да. Налага се да бъдат хората така подкрепени финансово. За какво е нужен този капитал точно? Направете една разбивка, когато една компания стартира в този сектор. Първо са необходими машини. Второ са необходими материали. Трето, помещение за цех, всички изисквания, осветление, реално зала, мострена и разбира се
трябва да има един капитал, който да сме сигурни, че ще ни поддържа поне от 6 до година, от 6 месеца до година. Вие откъде купихте машините 2009 година? Интересна истината, от тук ги, от България ги закупихме, но те са немски машини, така че те са внос. Да. Имаше ли грешки по време на тези години, на вашата дейност от 2009 година до сега, които направихте и от които обаче извлякохте поука и продължихте напред? Вероятно е имало, но не са били фатални, за да сме тук. Виждаме, наградата е доказателство за това. Да, това е най-голямото отличие за нас, дизайнерите, най-високата оценка, и аз съм изключително благодарна и на професор Любомир Стойков, и на всички журналисти, които са гласували за нас. Радвам се, че успяхме и се умяхме да се задържим и стигнахме до тук. И не само да се задържим, и смятам, че продължаваме с пълни сили напред. Какъв и по-точно къде е потенциалът на българската фешън индустрия? На вътрешния или на външните пазари? Смятам, че за сега, за жалост, във вътрешния пазар основно. Защо казвате за жалост? Защото смятам, че имаме много по-голям потенциал. Тоест, нека да си остане и във вътрешния, но да имаме изяви и навън. Какво пречи на българските модни компании да пробият навън? Може би финансовата част основно. Финансовата част основно. Смятам, че това е основният фактор. Финансовата част, т.е. трябват пари за маркетинг. Основно, или за основно налагане, за налагане, популяризиране на точно бранда. Точно така, да. Да. Как навлизат новите технологии във вашия бизнес? Дайте примери, много се говори по света, дори вече за 3D принтирани рокли и какви ли още не други технологични чудеса. Да, също и освен това и изработка на дизайнерски дантели навлиза, да, навлиза много сериозно. Вече се произвеждат и неонови платове с неонови нишки, така че навлиза, да. Вие автоматизирате ли част от процесите да, във вашия бизнес? Да, но вече в странична фирма. Чрез странична? Да. Какво точно се занимава тя? Точно изработка на дантели. Точно този тип ръчно направени мотиви. А как така реагира вашата компания по отношение на друга актуална тема? Зелените цели и амбиции на Европейския съюз, кръговата икономика, използването на рециклирани материали. Какво правите в тази посока? Мога да спомена, че има дизайнери в България, които изцяло са се насочили с изработка от рециклирани материали. Като цяло ние използваме и много естествени материали, като пера, куприна, така че все още сме запазили в тази област. И на финала, след като получихте наградата Златна игла в категория Модна къща на 2021 година, от тук нататък какви са плановете и амбициите ви? Ами трябва да я защитаваме. Продължаваме да творим. Надяваме се да ощастливим още много клиенти. Надяваме се марката да се популяризира все повече и повече. И само напред и нагоре. Планове за разрастване, за пробив в определена чужда държава? В план. В планове. В планове. Благодаря ви много и успех. Благодаря и аз. Благодаря. Радостина Илиева от бутик Алегра. Бутикът вчера беше отличен на авторитетните отличия Златната игла с наградата Модна къща на 2021 година.